Бай, господин. Уважаеми приятели, здравейте, аз съм адвокат Стефанов. По наше покане на граждани от Видин, госпожа Манолова беше поканена в нашия град, да презентира гражданска платформа Изправи се БГ. На 9 и 11 се учреди тази гражданска платформа в София, но това, което ми направи впечатление, бях там и видях, че абсолютно затъмнение от всички медии. Наистина сме на 111-то място по свобода на словото. Нямаше нито една дума, сте забелязали във всички медии, основни и водещи. Затова ще ви дам думата да ви запозная с тези обстоятелства. Здравейте на всички! Благодаря за това, че сте отделили от времето си да дойдете тук. С една част от вас. С една голяма част от вас се познаваме. Стояли сме заедно за общи каузи, били сме в битки. Едни сме спечелили, други за сега не сме. И съм тук и за това да кажа, че ще ги продължим заедно. Заедно с мои съмишленици от София и от цялата страна на 9 декември обявихме създаването на гражданска платформа Изправи се България, на граждански проект, не партиен, а граждански проект, който да обедини активни хора, активни граждани, които не желаят да мълчат, които са готови да се изправят и да защитават правата си. И първото място извън София, на което идвам аз с част от моя екип, е Видин. Това не е случайно, това е защото хора от Видин на 9 ме поканиха да дойда тук и тук да учредим първия клон на гражданската платформа, но и защото Северозападна България е България и отива от тук да започнем с Изправи се Северозападна България, Изправи се Видин. Ние сме тук и защото първо тук, защото аз идвам за енти път във Видин, защото харесвам Видин, защото обичам гражданите на Видин, защото вие заслужавате да започнем заедно нашата битка за граждански права и по-точно да я продължим заедно. Кое успяхме и слава Богу, че имаме своите победи, макар и трудни, които ни дават кураж и оптимизъм да продължим. Ето тук на първия ред е Митко, гражданин, пациент. Той ще се разплаче, защото наистина битката, която водихме с него и с пациенти на Видинската болница, беше битка за живот. Битка за това да имат право и хората от Видин да продължат да живеят, ако са на хемодиализа. И след 2 години, той може би ще разкаже след това, наистина успяхме да се преборим за нови апарати, за ремонт на отделението и за шанс да продължат живота си хората, които са на хемодиализ. Но също така на първия ред са хора, с които заедно започнахме друга битка, която не сме довършили, която е също много справедлива, много честна и много важна битка, а тя е битката на медицинските сестри за достойни условия на труд и достойно заплащане. Няма как ние да сме доволни пациенти, ако хората, които ни обгрижват, са пренебрегнати и унизени от държавата и от системата на здравеопазване. И днес, една година вече по-късно, както те се борят за справедливи условия на труд и справедливи възнаграждения, ми показаха и ми оставиха медицински сестри, медицински специалисти, фишове с заплати с сума от 610 лева. Това е застрашаващо съществуването на Видинската болница. Лекарите получават по 750 лева, сестрите по 610. Защо се очудваме,
че отделения се закриват едно след друго, предстои да се закрие неврологията поради липса на специалисти, на хора, които да работят там. И ако се продължава със същото унизително отношение, медицинските сестри ще си намерят друго поприще. Аз ви поздравявам за това, че вие ги подкрепихте по време на техните протести, но въпреки, че протестите бяха масови, въпреки, че исканията бяха справедливи, в крайна сметка нямаме резултат. Няма никакво подобрение. Болницата е в трагично състояние. Днес в приемната се оплакаха много хора и ми разказаха, че нищо не се е променило. Че ръководството продължава безхаберно да билее пари, а да губи лекари-специалисти, да не прави нищо за подобряване на условията там. Така че ще трябва отново гражданите на Видин да застанете и да си искате спасяването на видинската болница. Включително и от начина, по който в момента управляват. От хората, които управляват. На последния ред там са работниците от чистотата. Работниците на Титан, аз с тях също водим битка от 2 години да си получат заплата. Заради наглостта на една фирма и заради подкрепата и толеранса, привилегиите, които на тази фирма и дава властта, институциите, хората се стоят без пари и без заплата. Защото фирмата е силна, защото бяха отпуснати пари в общината, които да приведе на работниците, но тя ги превърна на други фирми. И хората не могат да си получат честно изкараните пари. Заради всички тези случаи, които в Видин по-различни от случаите в цялата страна, с моите колеги от гражданското движение обявихме първата си национална кампания «Малките пред големите». Това, което ще правим, е да защитаваме малките хора, обикновените хора от силните на деня, да защитаваме гражданите от тежката администрация, малкия бизнес от административния рекет, малките земеделци и собственици на земи от големите фирми акули, пациентите от лошото здравеопазване, потребителите от монополите. Това е, което ще правим и целта е да се обединяваме и да се подкрепяме, когато заставаме да отстояваме общи каузи. Във Видин тези общи каузи са няколко. Едната е медицинските сестри и специалисти, техните заплати, спасяването на видинската болница, заплатите на хората от Титан, земеделците и собствениците на земеделски земи да се изправят срещу тези, които не им плащат рента, а пък нашата цел и нашата задача е да стоим тук, да бъдем тук и да подкрепим всяко справедливо искане. И както сме успели с част от нашите каузи, така да успеем с всяка една от каузите. Искам да ви припомня нещо, което всички ние често забравяме, че важните в държавата са гражданите, че властта проистича от гражданите, че гражданите избират властта и назначават институциите, че гражданите плащат на институциите, че гражданите плащат на държавните чиновници, даже и тези, които са на най-високи позиции. Затова гражданите трябва да изискват, защото всички вие имате права. И пак ще ги припомня. Днес в приемната, в която минаха над 30 души, си говорихме за права. За правото на хората да продължат да живеят и тогава, когато са взели кредит от банка, а не банката да ги изхвърли от семейното им, от единственото им жилище. Внесох законопроект като омбудсман. Той беше приет през миналата седмица, първо на правна комисия, където поне имаше защита на единственото семейно жилище. Онзи ден парламента отхвърли тази защита. И сега хората, които дойдоха днес в приемната, ще останат без жилище. Закона за частния фалит, който също внесох като омбудсман и който отлежава на трупчета в чекмеджетата на правната комисия или на председателката на парламента, все едно. Всички тези каузи могат да бъдат постигнати само ако гражданите са обединими. Само ако гражданите заедно поискахме
Поискаме институциите да се съобразят с нас, с нашите проблеми и с нашите интереси. Това са целите на платформата Изправи се България, която създадохме. За удобство на хората там има електронна платформа за натиск, в която всеки ще може електронно да изпраща сигнал до нас, до офиса в София, да не се налага да идваме тук всеки път или граждани в София и така да помагаме. А когато се налага и се изискват общи действия, ние пак ще сме тук. По целия спектър от права. Правото на труд и правото на справедливи, на честни условия на труд, на безопасни, а не както един завод, с който ме занимаваха преди малко тук от немски работодател, който е бил най-вероятно изгонен от Германия с вредното си производство и който издевателства над работниците в България. Правото на защита от монополите, правото на това да получаваш справедлива цена на водата, на тока, на парното в София. Знаете ли, например, че от 1 януари цената на водата ще бъде повишена и за Видин, където една от най-скъпите води се предвижда 20 стотинки увеличение на цената. Тя ще стане 3 лева и 5 стотинки. Справедливо ли е това? Днес във влака, впрочем, една от темите, тъй като там имаше хора от цялата Северозападна България, ми разказаха за случаи по селата в Видинско, в Монтанско. Хората не могат да си ги плащат тия сметки. 600 лева, 800 лева на един човек, 2000 лева сметка неплатена за вода, сметки за ток на един баща с 4 деца, който ги гледа, децата са ученици без ток, защото не може да ги плати. Във вторник КЕВР ще взема окончателно решение за повишаването на цената на водата. Предполагам, че там ще дойдат хора, които са по-близо до София. Ще има протест, в който ще участвам и аз и колегите от моя екип, защото тези увеличения на цената на водата не са справедливи. Не е ясно къде отиват парите. Дали за... Те не отиват за ремонт на мрежата, не отиват за подобряване на качеството, не отиват за по-добро обслужване. Те отиват за раздуване на администрация или за цели, които не са изписани в доклада за увеличаването на тези цени. И затова ние ще поискаме това увеличение да бъде отложено, докато КЕВР не съобщи своите мотиви, защо и как иска цената да бъде повишена. Също ВИК операторите да кажат защо и как искат да се повишат цените, какво са направили до тук, колко течове са предотвратили, колко тръби са сменили, с какво са подобрили услугата, за да искат ново увеличение. Защото хората са в невъзможност да го плащат. По темата с земеделските земи имаме и ние с какво да се похвалим. И то е, че гражданската платформа, още преди да бъде учредена, в резултат на нашето активно противодействие, публично заявяване на позиция, включително през медиите, успяхме да спрем, да отложим приемането на закона за земеделските земи. Такъв закон беше обявен за публично обсъждане на сайта на Министерство на земеделието, предложено ТУТО, и този закон, освен че не решаваше основни проблеми на малките в земеделието, но и застрашаваше техните земи от една принудителна комасация, от принудително уедряване, от което да спечелят отново големите собственици, едрите собственици. Но това, което е най-нечестно и най-тревожно и най-безобразно в този закон е, че основният проблем, който имат хората в земеделието, не се решаваше. А той е, че едрите земевладелци не плащат рента на малките собственици. Ограбват ги, ползват им земите, без да си платят. И държавата продължава да допуска некоректни арендатори, които не са си платили арендата на земята, да получават пари от европейски фондове, да получават европейско финансиране. Така че това са нашите предложения, които сме отправили и ще настояваме при промените в закона да бъдат защитени малките собственици на земя,
Никой голям арендатор, който не се е издължил, не се е издължил и не си е платил рентата, да няма право да получава европейски субсидии, като се организираме по днешните случаи, тъй като имаше 5 случая срещу фирми, които ограбват собствениците на земи във Видинско, да изпратим сигнал до новоизбрания европейски прокурор Лаура Кьовеши, която отговаря за европейските фондове и за тяхното правилно предоставяне, включително срещу кражбите на европейски средства. Можете да се информирате за работата на гражданската платформа на електронния сайт на платформата Изправи се БГ. Там, както казах, има платформа за подаване на сигнали. Можете да ги подавате също сигнали за безобразие, корупция, за лоша администрация, за натиск административен от монополи, за всякакви проблеми. Също така може да заявявате, има възможност, собствена позиция по теми, които са важни, да предлагате решения. Това е другата амбиция на гражданската платформа, да събираме предложения на хора с различни убеждения, така че да се предлагат и обсъждат решения за важните за гражданите теми. Те, освен тези, които днес изброих в приемната, звучаха и последния начин. Пенсионерите настояват и са абсолютно прави за преизчисляване на пенсиите. Настояват за това минималната пенсия да стигне прага на бедност, който е 363 лева, поне. Млади родители настояват за това втората година на майчинството да не се плаща само 380 лева, а наистина младите, активните, образованите да раждат по повече деца, защото ние изчезваме като нация. Настояват за това детските градини и ясли да станат безплатни. Ако искаме да подкрепим раждането на повече деца и младите семейства, трябва да го направим. Всички тези теми, проблеми имат своите решения и очакваме вие да правите предложения. Тогава в случаите, в които имате конкретни идеи, ние ще организираме тяхното представяне на институциите. И най-важното, всеки човек с неговия проблем е важен за нас и ние ще подкрепим всеки конкретно в решаването на неговите, на неговия дневен ред, на неговите проблеми, на неговите интереси. Така че ще имаме приемни, отново ще дойдем във Видин. Вие може да идвате в приемната в София, която ще работи всяка сряда, абсолютно безплатно, на адреса, който е поставен, Дякон Игнатий 4, това е на площад Славейков в София, а тук ние в кантората на адвокат Стефан Стефанов ще провеждаме приемни при максимално най-често при възможност на мен и на моят екип. Днес имахме също така радостта да получим подкрепа от неправителствени организации във Видин. Ще работим, нашите съмишленици партньори тук ще бъдат активно общество, гражданско движение днес, обичаме Видин, а първите хора, които ще бъдат нашия опорен екип, към който можете да обръщате, са адвокат Стефан Стефанов. Ето това е Павла Цветкова, ела да те представим, която е директор на онлайн телевизия местна, и още един колега, Павел Полунов, който не го виждам тук в залата, но сигурно вие го познавате, които ще бъдат опорните хора, заедно с трите граждански сдружения на гражданската платформа Изправи се България във Видин, която опорът във Видин ще звучи Изправи се Видин. Време е да се изправим, да се подкрепим, да се хванем за ръце, когато се налага, да излезем да протестираме заедно, заедно да защитим всеки един от нас или групи от хора, за да наистина да успеем да се преборим тогава, когато има несправедливост. Аз благодаря за това, че всички сте тук. Няма да казвам заключителните си думи, защото очаквам от залата да бъдат поставени въпроси, проблеми, идеи, предложения. И всички, които искат да се присъединят към гражданската платформа, могат да го направят.
да ставаме повече и да бъдем солидарни заедно един с друг, да си отстояваме правата, да се борим за една по-добра България, за едни институции, които да слушат гражданите, да ги чуват, да изпълняват техните искания и да започнем да променяме страната, в която живеем. Давам, оставям колегата Стефанов да води. Който иска да изкаже някакъв въпрос, някаква болка, някаква несправедливост, ако обичате. Добър вечер на всички приятели от град Видин. Ние всички имаме едно заболяване. Нашето заболяване е липса на справедливост. Ние боледуваме от сутринта до другата сутрин, при срещите, при посещение на различни учреждения, при отварянето на сметките, при разговор с политиците, няма отговорност. Приветствам сдружението, което се организира. Затова, защото ние трябва да издигнеме справедливостта на първо място. Справедливост и уважение на малкия човек. Този човек, който изгради България, този човек, който отгледа деца и тези деца заминаха из целия свят. Тези деца, които са цветът на света. Нашите деца. Аз съм от Съюз на пенсионерите 2004 пенсионери и с една част от вас се познаваме. Ние вече 15 години работим, за да подобрим живота на възрастните хора, но сами не успяваме. Знаете, правим протести, правим подписки, водим разговор, спращаме декларации до целия Европейски съюз, а и до нашите управляващи. Но за сега нито имаме закон за възрастните хора, който да определя как да работят пенсионерските клубове и да получаваме необходимото финансиране. Нито имаме преизчисляване на пенсиите от 2008 година. Мили приятели, приветствам Майя Манолова и нейния екип и смятам, че ще продължим работата по преизчисляване на пенсиите. Първо. Второ. Ще принудиме управлението, което прие стратегия за работа с възрастните хора и където 26 организации отговарят за изпълнението на тази стратегия, в която няма нито една дума за сдруженията по села и градове, т.е. пенсионерските клубове, които нямат нито една конкретна точка какво ще се направи за пенсионерите, изключая трудовото участие на пенсионерите. Ние си знаем и който може работи, но който не може и е самотен, който живее с 220 лева пенсия или 363 линията на бедност, как живее? Как живеят хората в нашия изостанал край, в селата, където няма лекар, където няма магазини на някои места, където няма аптека, където няма дори редовен транспорт, а да не говорим за Белоградчишкия край, които нямат връзка и с влака и хората пътуват с такси, за да отидат да ползват транспорта. Другият въпрос, който пенсионерите поставят и трябва всички да го решиме, това е проблема с изчисляването на пенсиите, т.е. добавките за вдовишките и на следващо място за трудов стаж. Има един коефициент, който е 1,2. Беше запланован да стане 1,5 и за сега го няма. Много неща може да се говори за положението на пенсионерите. Ние сме почти 50% от населението на Видинска област. Много добре си знаеме проблемите. Ще ги анализираме, госпожо Манолова. И ще продължим да работим, да създадем малко по-добри условия за този хубав народ в най-хубавия край на България. Този народ, който преди векове е възстанал първи срещу турците, първото антифашистско възстание в нашия край. И се надявам, че сега с общи усилия ще накараме и другите хора да се размислят и просто да продължим с оптимизъм. Трябва да ни има. Благодаря за вниманието.
Благодаря и аз. Аз мисля, че случаят и мястото и времето са подходящи някои от медицинските сестри. Да кажа няколко думи, защото утре като обявите действия, хората, които са тук, да дойдат и да ви подкрепят. Аз също ще дойда, разбира се. На медицинските специалисти, колкото и малко да сме тук тази вечер, за това, че за пореден път уважихте нас, видинчани, колкото и малко да сме останали в нашия край, предвид други обстоятелства. Като представител на медицинските специалисти искам да кажа, че в никакъв случай не сме престанали с борбата и нито за миг не сме си помислили, че ще спираме. На някои от нас, за съжаление малко, ни бяха по-удовлетворени исканията или поне дадени обещания за решаване на проблемите. Но големите проблеми остават. Ние ще продължаваме, няма да спираме. С алармирането, с създаването на дискомфорт на всички институции, от които зависи промяната. И още веднъж искам да кажа на гражданите на Видин, че вие бяхте една от първите представителки на държавна институция, която се обърна и ни подаде ръка. И днес в качеството си на представител на тази платформа, вярваме, че ще продължите да сте с нас, което ни дава нови сили и радва. Още веднъж ви приветстваме и обещаваме, че ние няма да спрем и следващия път ще ви чакаме отново при нас. Аз ще бъда тук и съм сигурна, че и гражданите на Видин ще подкрепят медицинските сестри, медицинските специалисти и Видинската болница, както и друг път са го правили. Който иска да се изкаже или да зададе своя въпрос, да се повяда. Добър вечер, приятели. Извинете, че малко съм емоционален, но искам първо да приветствам госпожа Манолов за това, че за сетен път ми уважи. Искам да ви кажа какво посъра госпожа Манолова. Единственият човек, който се обърна към нас, аз писах до Министерски съвет, писах до председател на Народното събрание, до министри, до къде ли не писах? Защо? Нашата диализа в Видин беше в колос. Там нямаше чершави, там нямаше душечи. Там стените бяха опръскани с кървища. Въобще нещо страшно. И тя, понеже е скромна, не ви каза истината. За 2017 година 21 човека, мои колеги, починаха. Това ме принуди да стана още по-активен. Отидах при госпожа Манолова и я помолих да ми окаже съдействие. Тя каза: Мичко, напред, аз съм с теб. 2018 се хванахме с нея. Какво направихме? Всички институции, всички телевизии идваха във Видин и принудихме Министерския съвет да отпусне 4 милиона за всички диализи в България. А за нашата във Видин отпуснаха 180 хиляди лева. С тези 180 хиляди лева се закупиха нови апарати. Направи се ремонт на цялото помещение. Смениха се чершави, смениха се душеци.
Хората сега са доволни. И ще ви кажа, за тая цялата година, за разлика от и 17-та, когато починаха 21 човека, сега са починали само 2 човека. Ето това е госпожа Манолова. Искам да изкажа и от ваше име, и от моя. Моите благодарности към нея. Благодаря ви. Гайте с вашите въпроси. Виждате резултатите от тези граждански инициативи, от тази гражданска платформа, която госпожа Манолова е представила пред вас. Това ще става на територията на цялата страна и ще се среща непрекъснато с граждани. Целта е гражданското общество да контролира властимащите, които все повече се отдалечават от хората и само по време на избори се идва в тези населени места, каквото е и нашето, отдалечено, с лоша инфраструктура, с застаряващо население, с ниска ръждаемост, с проблеми във всяка една сфера. Бъдете активни, настоящите дете, като госпожа Манолова, задайте вашите въпроси, който каквото има да сподели, сега е момента. Желая ли някой да се изкаже да зададе своя въпрос? Знаете историята и работещите, естествено, защото са потърпевши, но и гражданите на Видин, за това как фирмата, която поддържаше чистотата на Видин, не си плати на работниците и след това се преобразува в друга фирма. От 2 години като омбудсман се занимавам с този въпрос. Това, което успяхме да направим, е общината да получи безлихвен заем, една голяма сума, която дължеше на въпросната фирма Титан Аз, и уговорката беше общината да плати тези пари на работници. Защото те са осъдили фирмата, дължат, имат изпълнителни листове, но не могат да се съберат парите, защото фирмата се е преобразувала, освободила се от своето имущество и за хората оставаше по един празен изпълнителен лист, с който не могат нищо да направят. За съжаление, община Видин в предишното и ръководство, това го установихме последния път, който идвах тук като омбудсман, получавайки тези пари, ги беше наредила на други фирми, които също са кредитори на Титан Аз, които били наложили своите обезпечения, но истината беше, че парите се отпускаха да се плати на фирмата, за да ги получат работници. Днес се срещнах с новия кмет на Видин. Естествено, запознах го с този въпрос, преди всички останали, като имах някаква надежда, че община Видин дължи още някакви пари на тази фирма, за да вместо да ги плати, тези пари да ги плати на работниците, но от справката, която ми направиха в счетоводството и информация, за която получих буквално преди да започне нашата среща, разбрах, че община Видин вече не дължи нищо на тази фирма Титан Аз. Имах очакване, че инспекцията по труда е завела дело по несъстоятелност срещу фирмата, но тук е и благодаря шефката на бюрото по труда Видин, която дойде лично да ме информира защо инспекцията не е завела такова дело. Оказа се, че тъй като фирмата е огромна, работниците в Видин са една малка част, в закона пише поне 1/3 от работниците да не са си получили заплата, за да почне производство поне по
поне състоятелност. Това, което аз проверих, тъй като тази фирма дължи 23 милиона лева данъци на НАП. Това, което проверих, е дали НАП няма да тръгне да се събира парите, защото за работниците, сега тук защо го обяснявам, предвид множеството случаи, при които хора бяха ожилени от собственици и работодатели, да не им платят заплатите и да изчезнат, да се скрият, да избягат или да се преобразуват в друга фирма, настоях и след една година усилия през 2017 беше променен закона, така че хората да могат да си получат дължимите суми от фонда за гарантиране на вземания. Само, че там едно от изискванията, защото все пак това са публични пари в този фонд, е не всяка фирма да каже аз няма да плащам, нека фонда ми плаща. Условието беше тя, като не си е платила на работниците, т.е. не може да се издължи, да започне срещу нея производство по несъстоятелност. И такова производство по отношение на фирма Титан е започнала НАП, проверих го днес, само, че първоинстанционният съд е отхвърлил. Не знам с какви мотиви и съображения, защото фирма, която дължи 23 милиона данъци, фирма, която дължи на работниците си огромни суми, няма как да е платежоспособна и да ги плаща с години, но остана, тъй като не можаха адвокатите вашите да ми направят справки, да ми отговорят, нито тези от НАП, какво се е случило с обжалването на това решение, ще го проверя. Имам координатите на мисля Павел Павлов, се казваше, да, господина на вашата бивша адвокатка, госпожа Кълцева. А днес дойдоха в приемната ми, естествено очаквано и работници, и ми показаха изпълнителните листове. Частният съдебен изпълнител явно е загубил интерес, прекратил е производството на работниците и ме върнал изпълнителните листове. Естествено, съветвам ви да ги отнесете при държавния съдебен изпълнител, в случай, че не се намери частен съдебен изпълнител във Видин, който да иска да води тези дела. Но единственото решение и спасение е през фонда за гарантиране на вземане. Но там, след като инспекцията по труда не може, трябва НАП да си потърси нейните 100, колко казах? 23 милиона, за да могат и работниците да се възползват от това решение. И другия вариант, разбира се, който съществува, е преговори с фирмата доброволно да си плати на работниците. Което изглежда невъзможно. Ще се опитам отново, като омбудсман се опитах да се свържа с тях и да ги убеждавам. Ще направя пореден опит. Може би към тази кауза, нека да дадем още малко възможност на кмета да си влезе в функциите, все пак е новоизбран, но така или иначе трябва да съберем според мен институции, които също да застанат на страната на работниците, заедно да кажем на фирмата, да, това са частни отношения пак, но в конкретния случай става дума за фирма, която е почиства община Видин, имала е договор с община Видин, има тристранно споразумение община Видин, фирмата и работниците. Община Видин се явява трето задължено лице в тези отношения, така че ще очаквам и ще дойда пак, вече кмета е запознат, той ще направи допълнително проучване, ангажимент от общината, за да защитим хората, които не са си получили пари. Така че имам няколко теми, болницата, медицинските сестри, диализата вече сме обметнали и вашите заплати. И темата с отношенията с арендата в земеделието, ще продължавам да настоявам закона да бъде приет по начин, който да защитава малките собственици и ще идвам тук да черпя сила и увереност, че хората искат това да бъдат защитени, когато имат земеделски земи, тези, които им ги обработват, да им плащат аренда. Нищо повече. Мисля, че това е справедливо и държавата трябва да го защити. Пълно в къде е?
всички виждате, че госпожа Манолова работи по всякакви каузи, справедливи, но не в качеството и на омбудсман, тъй като тя си подаде оставката и така беше честно спрямо българските граждани, като излиза от тази институция, тя не се връща обратно назад. Сега тези проблеми или, така да се каже, несправедливости на гражданите ще ги прави само през този граждански проект, с ваша помощ, с ваша активна позиция. Затова ви моля наистина, подавайте сигналите редовно, това, което е необходимо. И във Видин ще може да се подават, и в София, както и може всеки да отиде на приемните и среща приемния и ден в сряда в София. Но който каквото се среща сега, който каквото се среща още сега, може да го зададе. Госпожо Манолова, обичате. Ако има някой с въпрос, ако не, тъй като Стефан започна темата, да, факт е, аз абсолютно доброволно и осъзнато си подадох оставката като омбудсман, за да вляза в кметската кампания в София. Всички сте гледали как се правят избори този път, няма да ви разказвам, видели сте го в лично качество, какво се случва, как се случва. Смятах, че почтеното поведение, като отивам на такава битка, да си подам оставката, още повече властта по всякакъв начин ми демонстрираше, че няма да се действа за решаването на никоя от важните теми, които съм поставила. Като започнем от закона за банките, който отново беше изменен от начина, по който аз го подадох, в интерес на банковото лоби, през закона за частния фалит, през проблемите с бързите кредити, с частните съдебни изпълнители, през монополно високите цени на парното, на водата, на ток, през проблемите в здравеопазването и конкретно софийските теми, които съм поставила за мръсния въздух, там наистина хората се задъхват и не могат да дишат. През застрояването, кражбите, корупцията. Нямаше смисъл да си пазя високата държавна позиция, да и да получавам високата заплата, да се возя, те ми взеха служебната кола, но така или иначе имаше друга в институцията, движихме с една паничарка. Мислех, че няма смисъл от всички тези екстри, ако не мога наистина да съм ефективна, защитавайки гражданите. Затова сега съм с вас в качеството си на гражданско лице, на председател на гражданска организация. Вярвам, че гражданите може много, че гражданите сме силните. Ще разчитам на вашата подкрепа и също вие можете да разчитате на моята подкрепа. Иначе аз съм адвокат, имам адвокатска кантора. От това са моите доходи. Слава Богу, адвокатите работят добре, получаваме високи възнаграждения и благодарение на тях можем заедно с колегите, част от които се занимават с бизнес и с други неща, да издържаме гражданската платформа. Също така, всеки може да се включи с малко дарение, но във Видин специално при заплати 610 лева на сестра, 750 на лекар, а днес във влака хората си показваха, че работят за 300 лева на земеделските октоподи. Е просто срамота човек и да каже, подкрепете с 1 лев. Гражданската инициатива, ние ще се оправим, а ще идваме тук да подкрепяме вас. Така че пак да повторя, ние тук си учредихме първия клон на гражданска инициатива Изправи се България, в който ще се представлява нашите опорни хора, ще са адвокат Стефанов, Павла, която седи ето там, Павел Полонов и трите граждански организации, наши партньори, Активно общество, Гражданско движение днес, Обичаме Видин и, разбира се, всички активни хора са добре дошли, ние сме отворени. В най-скоро време ще има публична информация за това къде се намира нашия офис и какъв е нашият план за Видин. Какви са нашите цели, в каква последователност да защитаваме каузите, които днес заедно обсъдихме тук.
който иска, може да се свърже с нас на през сайта Изправи се БГ, ако има някой, който да не ми знае телефона, да го кажа, но той е публично известен на всички. Тук има ли някой да не го знае? Има. Има, разбира се. Кажете. Ами запишете го тогава. Да, кажете го. 0887 130 777. Ако не вдигам, пишете SMS, защото той звъни непрекъснато. Но телефоните на 0887 130 777. Телефоните на гражданската платформа са обявени на електронния сайт и може да се звъни, да се поставят проблеми, да се оговаря част в приемната, да се предлагат решения и всичко, което според вас е важно за гражданите на Видин, за нас е важно да го чуваме. И пак ще се видим. Манолова, бих искала да поставя един въпрос във връзка с монополиста ВИК. Нали да ви попитаме? Напоследък предполагам, че не само наш, а на всички тук клиенти на ВИК-то се поставят въпроса. Първия, който поставям, е за начисляване на такса разпределение. Първият въпрос. Дали е законно или не. А второ, след като има такива оплаквания, се тръгва по проверки. Нали, за сваляне на водомерите. Водомерите се свалят, трябва да се свалят, да се занесат в ВИК-то. Те задължени да направят проверката, но за сметка на клиента. Разбира се. Че може би ще ли да бъдат повредени. А повредата евентуално идва от некачествената вода, която се подава. Но също така и периода, нали, за който трябва да се извърши такава проверка, защото нали, там се пише периодично, а този период може да бъде година, две, пет, десет, нали, посмотрение на монополиста. Можете ли да ни кажете дали първо е законно, нали, това разпределение, такса разпределение, и второ, дали монополиста трябва да плаща за тази проверка. Нали, и след това монтаж. След като той не носи никаква вина. Благодаря ви предварително. За съжаление, законно е. Разбира се, не е морално и не е справедливо. Това беше една от каузите ми като омбудсман, зад която стоях, и изписахме с моите колеги десетки писма, листове с предложения, препоръки, каквото се сетите, даже в резултат на нашето настояване, специално за така нареченото разпределение на общо потребление. Стигнахме до почти развитие. Министерство на регионалното развитие предложи наредба, в която се третираха точно тези въпроси с промяна в нормите. За съжаление, това беше преди 2 години, през септември 2017 или през септември 2018, ще спъртам годината, но беше през септември, няколко месеца по-късно. Заместник министъра, който се занимаваше с тази наредба, беше изпратен на друга работа, а наредбата така и остана неприятна. Това е абсолютно несправедливо, защото хората плащат за кражбите, за течовете и за безхаберието на ВИК оператора. Ама това са толкова абонати и всеки, който трябва да... Каква сума събира ВИК-то? Огромна сума. Огромна сума събира всички. Това не си мърдат пръста да поправят течовете по улиците, да поправят течовете по входовете, по мазетата, да търсят кои не си плащат и отклоняват вода, т.е. крадат вода, защото в крайна сметка това се плаща от гражданите, не се плаща от ВИК дружеството. И законът е написан така, че
изцяло и на 100% в интерес на ВИК асоциациите. Затова се стигна до случая в Перник, да се източи водата от язовира, за да се направи по-ефтино ремонта, и сега хората са без вода. Затова всяка година автоматично цената на водата се вдига. Ето сега всички тези увеличения, които тихомолком имаше намерение да направи КЕВР, но тъй като аз им следя сайта, още онзи ден видях, че докладът е качен и вчера алармирахме публично и в телевизия, и с специална позиция, че отново се канят да повишават цената на водата. Най-циничното е, че Перник, сигурно сте чули от медиите, гледат всеки ден с телевизора, в Перник, където нямат вода, ще им повишат цената на водата. Включително. А във Видин е едно от най-високите повишения, 20 стотинки. От 2,85 на 3,5. Знам, други са организатори на протеста пред КЕВР. Това, което аз ще направя, е да ги подкрепя гражданите и да напиша обосновани становища, защо не трябва да се приема този доклад и защо не трябва тези увеличения да се правят. Но ако хората не си защитават заедно и осъзнато и смело правата, няма да стане. Правят си каквото си искат. Ако нямате повече въпроси, да кажа още и още една причина, заради която съм във Видин. Уважавам хората във Видин. От това, което съм видяла в тези проблеми и каузи, за които сме стояли, вие сте смели хора. Не искам да обиждам никой други градове и да ги изреждам, но тук протестите за болницата бяха най-големи. Тук пациентите от хемодиализата с риск за здравето си дойдоха няколко пъти в София, освен че аз идвах много пъти тук. И в министерството, и в кабинета ми, и в Враца в болницата да подкрепят там, и където се налагаш. Тук и работниците от Титан АЕС не си мълчат. Убедила съм се, че тук сте смели хора. Че тук огромната част сте изправени хора. Затова мотото на името на нашето гражданско сдружение Изправи се България най-много ви отива на вас във Видин. И аз наистина се гордея, че съм ваш приятел. Разменихме си координати, тук е още един телефон, ако някой иска да запише на офиса в София. Ако аз не стигам да звъня на този телефон, на него ще стигне София от София. Пишете. 0988. София от София. Тя е и активист на гражданско движение днес. Благодаря, че бяхме заедно. Информация за нас ще получавате често. Надявам се. Положително.